която току-що стартира. Днес ни очаква епизод номер 1. На Хърво е Баришич. Акере има пространство пред Акере! Удар Коута отразен от Борен. Чуже. Успява да се справи с Йонас там, не обаче и да елиминира опасността или по-скоро да елиминира съпротивата на Ханс Кристиан Бернат. Отлична реакция от стража на Ботев тук. Йонас там не успя да се ориентира по най-добрия начин. И тук Ботев се облегна само единствено на добрата работа от своя страж. Великолепна реакция от Ханс Кристиан Бернат с крак. Стян Вачукво. Пак се колич с добри действия. Вили Попов. Се получи авантаж от Вачукво. Встрани от вратата. Тук ще има жълт картон. Много разумно бих казал действа главния рефер Фабио Верисимо. Пусна авантаж след като видя, че пред Ботев ги има перспективите тази акция да се развие опасно. Изстрела на Кристиан Вачук. Големите герои, разбира се, и в финала за купата на страната. Тъй като се разписа във вратата на отгореца Акере. Удар на Акере! 1-0! 35 минути след началото на двубоя. Впечатляващо изпълнение от Самуел Акере. И Ботев има аванс. Ботев Пловдив продължава с зашеметяващите изпълнения от началото на сезона. А този път големия герой е Самуел Акере. Прекрасен финт, с който се освободи от съперников защитник. За да видим и този грамотевичен изстрел в последствие. Струва се, че имаше и минимален рикошет в Антонио Иванчич преди топката да влети в мрежата. Рикошет, който на практика не възнася чисто без нарушение. И в това си начинание се справи Ивелин Попов. Първи опит и от капитана на Ботев да обстрелва вратата на Зрински Мостар. Стрел, който профучан не особено превъзходно пропусна топката зад гърба си. Финца, с който елиминира съпротивата на съперник. Секолич с опит, който е отразен от Марко Марич. Едно от силните неща в играта на Мартин Секолич е пласирането му, намирането на празните пространства. А това умение всъщност да знае къде да потърси топката, за да се окаже на ключова позиция. Не мисля обаче, че ефективността е сред най-сериозните му качества. Ще си осигури позиция, от която да стреля и изравнява резултата. 77-ма минута. Зрински Мостар възстановява равенството на стадион Христо Ботев. И атакуващия футболист на гостите. Сега обаче грешка при разиграването на гостите. Алекс Амараш, възможно! След като жълто-черните допуснаха изравняване, отново възстановяват своя аванс. Алекс Амараш с безпощаден изпълнителен, т.е. с безпощаден удар, който отново извежда Ботев напред. Елементарна грешка допуснаха гостите при разиграването. Грешка дошла от най-опитния в линията на защитата капитана. Хърво е Баришич. Оттам насетне Корошец. Ален Корошец, възможно за Алекс Амараш. Изстрела му е спрян. Не, този път нещо по-различно. Янис Карабельов с директно центриране към наказателното поле. Реакция от отбранител на Зрински, за да видим и този страховит удар от Джеймс Ето. Ти
движение с първото докосване. Марко Чуш.